Какво хора, аз съм Пепо и днес ще направим едно кратко ревю на сървъра на Alpha Squad PvP. И ето сървър е отворен много време. Просто не се срещах да правя ревю на този сървър. Значи аз бях направил, чакайте пърнахме лъка, аз бях направил ревю на този сървър, ама не изгледа много добре и го изтрих. Сега искам да го направя наново и сега първо ще идем в инфото и нали много хора искате да играете с мен в Alpha Squad и тук аз влизам някой път, не влизам много. Така, ако искате да си ранг ютубър както аз, сега ако напиша ZDR, видите, че аз съм ранг ютубър и как да стана ютубър, трябва да имате повече от 450 абоната, трябва да направите едно ревю на този сервер и да имате 250 показвания или повече от 250, след като покрите горните изисквания, свържете се с екипа на сервера, да, след като го направите, се свързвате с те правят това, които са направили сервера, това са Eviline и другите не ги знам, за съжаление. Тримата с най-много убийства ще получат награди, виждате. И ако имате въпроси, питайте вебсайт alphasquad.l, влизайте там. Също е тук. Значи се ви излиза Alpha Squad, гласувайте всеки ден. Пишете воте и там се ви следят 3 страници. Вие виждате, гласувате за Alpha Squad и ще ви дадат един ключ, който може да използвате тук. Не, тук не. Къде беше бе? Ето тук. Vote Create. Значи тук натискате, слагате ключа и тя ще ви сложи автоматично, ще ви даде автоматично някаква награда. Например, може да ви даде някакъв меч, някакъв панталон, диамантен панталон, каквото и да е, ще ви даде там. Тук са кредити, аз вече го показах инфото и сега ще натиснем Warp Create, там отидахме Enchant. Първо ще идем в Warp Enchant. Видите, че има много варпове и много хубав сервер, хора, искам да влезнете, да запробвате там, ако имате тези изисквания, имате повече от 400 абоната и искате да направите ревю, да сте ранг ютубър, че много добре тук, както видите, сме вече в енчанта и може да си шантате всичко. Аз виждате, че има много неща. Това е от ранг ютубър, който има ранг ютубър, получава всичко от диамант и енчанта и един меч, че това е много добре. И още като влезнете, вие ще получите това броня от Iron Enchantната и храна и какво друго беше, някакъв лък ли беше, не знам. Ще видите вие, ама ще ви дадат нещо още като влезнете в сервера. Трябва да се регистрирате, това регистрирате се и ще се вътре. Сега ще отидем Warp Event. Така, End аз вече знам какво е. И всички със сигурност ще знаете какво е. Така, My Warp Event, това е, тук правите евенти. Да, аз миналата седмица бях тук и май без събота май. Да, всеки петък събота правят май евенти, фърлят диаманти, фърлят всичко и аз получих тези неща, които ако някой влезне, може да му ги дам, защото на мен няма ми трябват, аз вече си имам. Чакай малко да хапна, че не трябва. Така, следващия Warp е Food, там съсещате какво ще има. Warp Food, парсета, крави, там да убивате и да си правите храна. Много хубав сървъра, аз ви препоръчвам да влезете. Чакайте малко, че аз май имам Fly, ама не знам защо, май аз съм единствените, които
Виж, сега убивам и тук едно прасе, аз като го удара и го убивам. Не знам защо на мен не ми дава да флайвам, да лета. Май на всички дава, само на мен не. Просто не знам защо. Он един като влезнах, даваше ми да лета, ама се махна. Не знам защо. Така, следващия Warp е FPS, това май е PvP, да. Май тука като влезете, и ако има някой, може и там да идете да се биете. Май е това. Да, тука е. Тука е бай. Тука ако имате пари, може да си вземете Positions или Portions, не знам как се казва на английски. Фърляте се и там започва PvP-то. Много интересно тука. Ако иска някой, например, ваш приятел, искате да се биете, отивате тука, натискате Warp в FPS и се биете. Така, Warp инфото там отидахме, Jump. Warp Jump, това е паркур. Да, ето го. Още тук почвате и скачате. Аз не съм много добър. И чакат стигнете. Ще има едно дърво е там май. Това е дървото. Това е дървото, в което там ще имате някаква награда. Защото че това минали паркура има награди. Или е тук дървото. Не знам. Чакайте сега да видим. Аз ще ви кажа. Да, ето го е тук. И там като стигнете ще може да си отворите ковчега и да си вземете наградата, защото си минали паркура. Така, Warp Minigеймс, това. От кога го има, не знам. Чакай сега да видим. Не знам, че има Minigеймс тук. Сега ще видим какво има тук. Или може сега да го правят още. О, Skywars. Има Skywars. Уоу. Аз не знаех, че има Skywars тук. Чакай сега. Искам да видя. Ще даде да играем. О, има Skywars. Охо, това е много хубаво. Това е много хубаво. Ама сега съм само аз. И няма как да почнем. Ама хора, има Skywars. Който иска, може ли тук някой път да снимам. Ако ви сте вътре, кажете ми само, че съм мои абонати, или ако сте абонати на друг, пак ще се играем. Вижте Skywars Shop, тук има китове. Уоу, много хубаво, много хубаво. Добре, добре. Така, Warp Rulers там вече го видяхме. Sun Event. Сложили са много други неща. Това май Saint Event го нямаше. Или ако го имаше, това съм забравил, че го има. Така, тук какво се прави? И аз не знам. Не знам какво се прави тук. Ама там виждам някаква арена. Или още не е приключено това, не знам. Така, сега Warp Shop. Да. Има и магазин вътре. Хора, много неща има вътре в този сервер. Ако сега като видите клипа, влезте вътре. Ако съм вътре, може да играем някакъв Skywars, да го пробваме дали работи правилно. Виждате сега, има пари вътре в сервера, но не знам, май преди. Чакай сега. Вижте, money. Аз имам 0 пари. Да. Като вотвате, нали, като това гласувате за Alpha Squad, ще ви дадат пари, които може да се купувате с тук в шопа, може да си ги харчите. Виждате, има много неща, които може да използвате. Уоу, тук не знам, ще да е хубаво. Например, ако ти нещо не искаш да го продадеш, ама не знам дали тук става това, май не. Ма ще да е хубаво. Например, аз не искам този лък, продавам го и ми дават пари. Ако това става, може да е добре. Така. Warp Sprint.
Тако е. Спринт знам, че е да бягат бързо, ама сега видим. Warp Sprint. И това ли още не е приключено? Май да. Тука... може да е някаква мини-игра, или не знам. Или още не е свършено. Не, още трябва да го довършат. Warp Trade. Warp Trade. Да, тук май Trade. Тук си разменят си нещата с вашите приятели, да. Тук има, виждате, че има кабини. Не, тук не, ето. Trade 4. Аз виждате ви и тук давате си нещата, които трябва да се разменяте и бягате. И си отивате и това е трейд. Хора, сега, след като видите това ревю, влезте вътре в сървъра, защото може и аз да съм вътре и да поиграем малко. Сега. И последния Warp е Villager Trade. Villager Trade, както знаете, или ако не знаете, тук виждате има емералди, които ако почнете там да търсите, ще се намерите. Не се представяте, че ще е много бързо ще намерите емералдите, ако търсите. Сега, тук е армора. Нали, това е армор нормална. Както май е моята. Май да. Да, същата. Или не. Да, същата. Това е за ранг ютубър, струва 8 есмералди, да, всичко струва 8. 32 есмералди струва всичко, нали, на ранг ютубъра. И това са OP Armor, това е, че са за които имате много есмералди, може да си вземете всичко от това. Food, това е храната. Ама храна, ако напишете, няма да ви трябва, защото ако напишете вашия кит, например, значи ви има китове. Напишем кит. Аз имам кит старт и ютубър. Пишете кит старт и нали, той май ви дава 10 пържоли и пишете пат кита и ви дава още храна, затова че няма ви трябва. Или например аз като напиша кит ютубър, сега няма да го пиша, защото нямам място в инвентара, ама ще ми даде повече храна, пак армора, който може да го дам на някой, ако го искате. И това беше, хора. Може да са... няма да сега това да се разглеждаме в сървъра, защото ще е по-хубаво, ако можеш да лета, ама не ми дава. И вие после ще го разгледате, влезте в сървъра, моля ви са. Не знам, искам да сме доста в този сървър. Сега май сме двама, което не е много добре. Искам да влезнете, хора, да помогнем в този сървър, да станем поне, не знам, 20 хора в сървъра. И това беше клипа. Вярвам, че клипа ви е харесал. Ако искате да правят други ревю на сървъри, кажете ми. Това е сървър, който... Нали, аз знаете, че участвам в Alpha Squad и аз за това го правя. Ама някой, ако иска да му направя ревю на сървъра и ако виждам, че е хубав, както е този, и че има нужда от хора да влизат, кажете ми. Ама искам да е хубав, защото, например, само да е survival, то и аз моите си отворя такъв и да кажа да влизат. Искам да я направим много добре. Така, това е тук, може да се скокне. Не знам, там. Не мога. И това беше клипа, хора. Вярвам, че клипа ви е харесал. Ако е така, може да оставите един палец нагоре, абонирайте се за канала, ако не сте се абонирали и... Бай! Марвей!